Здравейте! Днес ще направим най-подробния разбор на една от най-сложните и интересни зодии – Близнаците. Близнаците са третият знак в зодиака, управлявани от планетата на комуникацията – Меркурий. Като въздушен знак, те са олицетворение на интелектуалната енергия и свободата на мисълта. Нека започнем с това, което прави Близнаците толкова специални и търсени във всяка компания. Тяхната адаптивност е легендарна. Те са хамелеоните на зодиака, способни да оцелеят навсякъде. Умът на Близнака работи със скоростта на светлината. Те обработват информация по-бързо от всеки друг. Те могат да решават сложни проблеми, докато едновременно с това водят 3 различни разговора. Комуникацията е техният най-голям дар. Те знаят как да убедят всеки в своята правота с чар и логика. Близнаците са родени писатели, журналисти и дипломати. Думите са тяхното оръжие. Тяхната социална енергия е магнит. Те рядко остават сами, защото хората обожават техния хумор. Те внасят живот и смях във всяка ситуация, правейки дори най-скучното събитие забавно. Близнакът е вечното дете, което никога не спира да пита «защо?». Тяхното любопитство е безгранично. Те искат да научат всичко за всичко, от квантова физика до най-новата готварска рецепта. Но както знаем, всяка светлина има своя сянка. Нека погледнем и трудните страни на Близнаците. Най-големият им враг често е тяхното непостоянство. Те бързо се палят, но още по-бързо губят интерес. Нерешителността може да ги парализира. Виждайки двете страни на всеки въпрос, изборът става мъчителен. Докато решат коя врата да отворят, възможността често вече си е отишла. Понякога повърхностността им пречи да изградят дълбоки връзки или да завършат важни проекти. Те знаят заглавията на хиляди книги, но рядко прочитат цялата глава до край. Постоянният приток на идеи води до нервно напрежение. Близнаците често са неспокойни и тревожни. Умът им просто не знае как да натисне бутона за пауза, което ги изтощава психически. А как обичат Близнаците? В любовта те търсят преди всичко интелектуална стимулация. Ако не можете да ги заинтригувате с разговор, трудно ще задържите сърцето им задълго. Във връзките си те се нуждаят от много свобода. Ревността и обсебването ги карат да бягат веднага. Дайте на Близнака пространство и той ще бъде най-лоялният и забавен партньор, когото сте имали. В кариерата Близнаците блестят там, където се изисква бърза реакция и много контакти. Те са перфектни в маркетинга, журналистиката, търговията и всяка творческа сфера. Техният мултитаскинг е впечатляващ, но трябва да внимават да не разпиляват енергията си в твърде много посоки. Когато се фокусират, те могат да постигнат за един ден това, което на другите отнема седмица. Нека видим кои са някои от най-известните представители на тази динамична зодия. Анджелина Джоли е класически близнак, многостранна, адаптивна и изключително харизматична. Джон Кенеди също е близнак, оставил следа със своето слово и способност да вдъхновява масите. И незабравимата Мерилин Монро, символ на женственост и двойнственост, типична за този знак. За да бъдете най-добрата версия на себе си, близнаци, работете върху своя фокус и търпение. Научете се да успокоявате ума си и да завършвате започнатото. Светът има нужда от вашия интелект. Близнаците са мостът между хората. Те са вестоносците, които ни носят нови идеи и радост. Без тях животът би бил много по-тих и със сигурност много по-скучен. Цени ги! Благодарим ви, че изгледахте това подробно ръководство. Вие близнак ли сте или познавате такъв? Пишете ни! Не забравяйте да се абонирате за още астрологични приключения. Бъдете здрави и любопитни! Благодарим за вниманието. До следващия път!